Здравейте, аз съм Виторуп ТВ и в този момент ще играем Клъмси Нинджа. Само че ще чакам да се стегли. Предполагам, че ви харесвате моите ключета. И харесвате моите ключета. Моля ви. И не забравяйте най-важното да се абонирате. И други нещица там. Само да ви кажа, че ще пускам ще пускам за... Или не, няма да пускам. Така няма да пускам да... Коя повече харесва, повече... ще гласува на игра. Така че пускам коя ми дойде така на ума. Така че сега сме дойде на ума. Клъмси Нинджата. Би трябвало да сте играли. Който не е играл, сега в момента е време да го гледате. И наслаждайте се на гледането от Виторуп ТВ. Междувременно, утре ще взема компютъра и ще направя фейсбук страница, в която може да ми пишете на всяко време, където и да съм, пак ще ви отговоря. Така. Така, после не знам каква игра ще заснема. Може да заснема, не знам. Мога да заснема боулинг. Може би, само казвам. Растения срещу зомби. Може някой от Angry Birds, не знам. Мисля, че е готова. Клъмси Нинджата, който не е играл. Тази нинджа, как да ви помисля, ще го почета отдолу. Some ninja movements can only be performed when a punch bag is held up high. Разказва се, че тази нинджа не съм добре. Говоря английски, но много не го разбира. Доколкото улових от думите, разказва как може да се биеш, как като местиш настрани, където е. Така. Добре дошли в нинджа тренировката. Ето я нинджата, да го съби нещо. Здравей, искам се нинджата София. Трябва площа на мен. Окей, сега в канадцата. Тук е добре. Сега. Така. Какво правим тук? Така, едно XP. Оправим се. Така.
Така, така. Става, Опа. Sad. Така. Трябва да яде. Опа. Опа. Давай. Така с комплект. Така. О, разбира се. Така. Опа. Так. Така. Сега. Collect. Така. Окей. Проще. Кажете балони. Окей. Балони. Чакай. Опа, нещо. Почти нинджа съм, нинджа там. Опа. Ого, чакай, падна човек. Стави се, леко. Съвсеми се. Дръжа. Дръжа се. Чакай. Дръжте се. Са е. Оята хуля. Добре. Така. Добре. Казвам. Къде малко. Така. Регионална кръпта. Това да покажем малко. Така. Бам. Тупа. Да, малко сега на египетския танц. Това от мен е всичко. Надявам се да ви харесва клипчето. Аз ще качвам още на клипчета. Не забравяйте да се абонирате, да харесвате, да показвате клипчето. Така. Това беше всичко от мене. Чао.